Уважаеми зрители, в момента ви показвам над хижа Вихрен една малка рекпенлива рекичка с едно мостче. Ариана. И ще казва, че това е реката Ариана. Улекам вече турист. Тот. И добре слиза с тия обувки. Но аз как ще слеза? С тия моите джапанки, а? Точно това е, че и аз не знам как ще слеза. Ще мъча някак. Как се камерата държи? Ти ще пъчиш повече. Така са ние. Ние сме така туристите. И камера държиме. Добре, че имам шапка идиотка. Това може ще ни заведе ли на окото? Всичко води на окото. Така ли? Добре. В момента преминавам едно дървено моче на една рекичка, шумна, буйна, с едно малко поточие. Къде беше това поточие? Уважаеми зрители, вижте какво нещо ви показвам. Пожелавам ви един ден да дойдете тук до хижа Вихрен. Тя не е чак толкова уютна, защото мога да ви покажа и в задния двор на хижата. Ето, това е една част от хижата. Строена може би преди 50-60, ако не и повече години. Погледнете каква е природа, погледнете какви са върхове. Гледайте тази буйна малка ретичка, както минава тук. И пени своите води. Великолепно, нали? Пещерва не знам дали има в тази река, но поне има много камъни и водата се провира между тях.